Здравейте, беженски и мигрантски хаос в Европа. Никой не знае какво се случва. Ще се опитаме да разгадаем и да си обясним фактите с доцент Иво Христов. Здравейте, господин Христов. Здравейте. Каних ви, защото нещо трябва да се каже. Това е някаква лудница. Затварят се граници в Европа. Няма Шенген. Всеки строи огради, будливи, каквито му паднат. А пък вие казвате, Европа ще бъде завладяна. Цитирам ви. Как, кога и от кого? Процедурата върви, както се казва. Не съм обещал кога точно ще стане като време, но, както си позволих да кажа на едно място, историческия процес има свойство да акселерира, сиреч да се концентрира. И нещо, което преди отнемало десетки години, сега може да стане за няколко години като процес. Разбира се, това е доста метафорично, което съм казал аз, и то веднага се възприе буквално, защото, знаете ли, като с човешки организъм, вие не се разболявате, защото вируса ви са ви нападнали, а вие се разболявате, защото имунната ви система е слаба. Тя пък е функция на цялостното слабване на организма. Беженците са вируса, имунната система на Европа е пропаднала. Забележете, когато една цивилизация започва да строи стени, тя преминава в отбрана, това означава в упадък. Справка Римската империя от времето на Триан и Адриан нататък. Ние в момента строим стени. Имаме ли тази Европа изход? Поглъщаше света преди време. Тя беше експансионистичната сила, тя създаде модерността, тя превърна Близки изток преди това в държави, а след това отново ги превръща в племена със знамена и сега получава това, което се нарича обратен удар. А има ли изход Европа да не строи стени? Какво ще се случи? Ето, вие виждате само в момента до Одрин. 2000 човека напират да влязат в България, защото вече няма пътища. Унгарците са затворили, други държави са затворили. Какво да направи Европа? Не ме занимавайте с следствието. Първо трябва да видим причините, но те политкоректно се избегват, защото всички знаят какъв е отговорът. Европа участваше в една чужда геополитическа игра, тази на Съединените щати, за съсипването на Близкия изток, ликвидирането на светските режими там, премахването на това, което се наричаше магребския тампон, Либия от една страна и Ирак от другата. И след като се взриви кошера, след това, както всички много добре знаят, всеки, който е чел книгата на Хантингтън, също така може да се осведоми, още в началото на 90-те години американските анализатори казаха, че демографският взрив в Близкия изток и особено в Африка, на някъде трябва да бъде насочен. Естествено, намериха му мястото. Защо тогава, ако приемем, че вашата теория е основателна, американците защо са заинтересовани от унищожаването на Европа, създавайки тези проблеми в Близкия? Бих желал да ви поправя не унищожаването, а отслабването. Защото Европа е единственият субект в момента, който има ресурса, икономически, финансов, интелектуален, да бъде конкуренция на Америка. Европа направи, като казваме Европа, това е едно нищо не значи, това клише искам да кажа. Да говорите за Германия, гръбнака, за Англия говорите. Гръбнака, не, Англия е особен случай. Гръбнака на така наречената Европа, това е Германия, което не дайте забравя, че все още никой не е отменил статута и на окупирана страна. Бях забравила. Не е лошо човек да се разхожда в Германия, да вижда огромните бази като Рамштайн, да речем, и някои други британски и френски на територията на Германия. Германия не е суверенна страна. Не е суверенна. Не, разбира се. Протекторат е тогава? Това е риторичен въпрос, който ми задавате. Резултатите на Втората световна война никой не е отменил официално. Така че и второ, това е Франция, което те заявиха ако си спомняте, с Първата иракска война, особено с Втората, в лицето на силни лидери, като Шрьодер, като Жак Ширак и така нататък, беше направено всичко необходимо опитите за еманципация на Европа да бъдат прирязани из корен. Как? По последнията много добра изпитана технология. Първо, насърчаване на центробежните сили вътре в самия така наречен Европейски съюз, затова не е нужно да имате богато въображение. Също от обективни причини. Дайте примери, говорете. Веднага ви казвам, Източна Европа и Западна Европа. Те нямат общи интереси. Сега това пролича много ясно в така наречената беженска криза, която е само лакмус, който разкрива базовия проблем. Второ, севера и юга. Гръцката драма не е отминала. Опашката върви бързо. Там е Италия, там е Испания, там е дори една Франция, която с статистически еквилибристики, така се каже, за поддържа някакви икономически уж просперитет. Там е, от друга страна, базовото противоречие между Европа и Скандинавия и най-вече Великобритания. Както забелязвате, приказките за излизане от Европейския съюз не са само пропагандно клише. И на целият този фон
когато допълнително вие подкладете, така се каже, тези обективно съществуващи причини с, и най-вече противоречие с взривяване на южния тампон, т.е. Магреба и Близки изток, и от друга страна взривяването на руско-германските отношения, руско-европейските отношения с залагането на взрива в Украина, вие получавате това, което получавате. Европа между два огъня, вътрешно тя е отслабена, влизането на мигрантския поток е само катализира един обективен процес. Европейският модел не е в състояние да асимилира, да адаптира огромното количество, не тези бежанци, имигрантските маси, които бяха вкарани в Европа преди това. 10 милиона турци, техните наследници в Германия, над 15 милиона алжирци, марокканци и още хора от Магреба, които след алжирската война, Франция, така не... Да. Така това показва, че европейският културен, политически, социален модел не е привлекателен. Тези хора идват тук, за да ползват ползите на Европа, смисъл икономическите ползи, но те не желаят на тези цивилизационни плодове. Обаче, ако всичко това е така, прилича да е така. Бих желал да бъда опроверган. И аз искам да бъдете опроверган. С факти, не с емоции. Да. Въпросът е, какво значи това за Европа? Ето, виждате колко е колеблива Меркел. Тя не знае какво да направи. Ту ги приема, ту не приема, ту... Аз не съм виждала колко беше твърда, когато ставаше дума за гръцката криза. Сега тя сякаш всеки ден излъчва различни послания. Значи ли, че това е началото на края на Европа? Че идва една мощна група мюсюлмани, които ще потопят цивилизационно Европа. Пак повтарям, вирусите не ви причиняват болестта. Проблема е в самите вас, в качеството на вашия организъм. Ако той е отслабен или направо деградирал... А вие казвате, че отслабен. Да, европейски организъм не е деградирал. Не е отслабен, той е деградирал. А пък той е функция въобще на развитието на западната цивилизация, която очевидно влиза в наистина по Шпенглер в началото на своя край. Този край може да трае много дълго. Римската империя умира от 500 години. Предполагам, че тук може да се наслаждаваме на края на този експеримент. Има един феномен в историята и в социалните науки. Казва се на Сидония Полинарий. Сидония Полинарий е виден римски земевладелец и въобще магнат от Южна Галия, днешна Франция, който пише едни писма, прочувствани седейки в своята разкошна вила в Прованс, до своите приятели в Рим, в късната 450-та година, и пише колко е хубав римския свят, колко е висока римската цивилизация и как всички в Пакс Романа живеят чудесно, а през това време грубите потуши на франките вече ритат статуите в атриума на неговата вила. Е, нещо такова се случва в момента. Добре, и все пак, има ли някакъв поне минимален временен изход Европа? Тези стени, нова някаква програма, връщане на тези бежанци или пък приемането им, опит за интеграция. Някакъв дори и временен успех може ли Европа да осъществи в тази игра? Проблема, пак повтарям за пореден път, не в 500-те хиляди бежанци или в 5-те милиона, тъй като те ще докарат своите семейства съгласно конвенциите, на които те имат право. Проблема е, че европейският културен, социален, цивилизационен модел не е привлекателен. И в този смисъл не случайно Европа не може да асимилира, адаптира и както там да го наречем тези придващи варварски маси. Аз не случайно използвам термина варварски маси. Ален Бенуа в едно свое интервю казваше преди време, че какво очакват един континент на старци? Европа е континент на старци, въпреки че се пъчим, че тя е 500 милиона. Нали? Какво очакват един континент от старци с висок статут, около които има демографски взрив, гладни, жадни, свирепи тълпи. Не може да ги спрете. Разбира се, вие може да ги спретите военно, но това означава пак до време, защото в дългосрочен план вие не може да ги спрете. Вашия цивилизационен модел се е сринал. Той отива към своето небитие. Добре, айде така да попитам. Невежи ли са тогава лидерите, политиците, които управляват Европа? Те са функция на социалната среда. Забележете качеството на лидерите в Европа от 80-те години, качеството на лидерите в 2015-та година. Ще прощавате, но това са интелектуални и управленски джуджета. Вие може да сравнявате един Митеран или един Дегол с сегашните президент на Франция. Не, Соланд, въобще малко хора могат да бъдат. Пази Боже, да, пази Боже с това, което в момента управлява Германия. Германия, мотора на Европа, Германия, гръбнака на Европа, Германия, което даде всъщност модерната цивилизация на 20 век. Много хора забравят това. Тази същата Германия в момента е превърната, ще прощавате за не политкоректния ми израз, в 80 милиона стадо от безгръбначни потребители. Хайде да използвам тази дума. България къде е в този пъзъл? Къде е България? Какво правим ние? Когато Чърчил обявил война на България, по-скоро когато България обявила война на Великобритания, шегувам се. Да, той между другото много добре знал къде е България, защото ни е сърбал по парата и на Дорианската епопея и на други места. Той демонстративно погледнал една голяма карта на света, в която България, разбира се, малко петънце, натиснал се с пръст и казал, коя е тая държава, която ни обявила война? Не я виждам. Разбира се, много добре знаел. България всъщност си позволи да каже друго. В момента
проработва поради слабения ресурс на ход това, което Европа е чакала в по-дълга перспектива. Разградено социално-демографско и икономическо пространство, липса на общ цивилизационен обединяващ модел, спасяване поединично и в този смисъл другото вече само технология. България, както каза преди време, за съжаление, се окаже прав един турски професор в 2009 година в Истанбул. Като погледна от Истанбул, виждам Виена. Разбирате го в който искате смисъл. Като безсубектност, като празно пространство, като голямо липсна... въображение. Да, да надавам си нашите зрители. Да, така. Така че това е България. България няма никаква воля за съпротива. България защо? Не е наясно... Защо няма воля? Защото за нас, ако за Европа беженския проблем е охапване, така да се каже, от кърлеж, за нас това е охапване от змия в буквалния смисъл. България има 5 милиона и половина реално преживяващо население на територията. Недейте забравя, че ние сме с най-големия процент мюсюлманско население на територията. И то, забележете, в пропорции, което държавотворният народ, българите, всъщност са в упадък. Демографски, интелектуален, физически, какъвто искате. Те не са в състояние въобще да се противопоставят. Нещо повече, те не могат даже да представят алтернатива. Те не могат да осъзнаят драматизма на ситуацията. Когато ги разказвам тези неща, те ми казват, този е много черноглед, дайте ни розова картина. Да, когато искате розова картина, отидете на психотерапевт. Добре, но казват нашите власти, бежанците имаме шанс, защото бежанците ни избягват. От една страна чудесно се пази нашата граница, от другата страна тихомълком и под сурдинка казват, ние не сме привлекателни, защото сме бедни, не можем да им дадем благата на Франция, Германия и Англия. Това шанс ли е? Както казал Аятолах Хомейни, 79-та година, нека сега те се радват, а после ще видят. Когато Близкия изток, Магреба и Машрика тръгнат насам, по една или друга форма, ще има и за нас. А ние можем ли да понесем? Какво можем да понесем? Не, ние нищо не можем да понесем, но ние вече сме отвъд болката. Да използвам анестезиологични такива терминологии. Ние сме отвъд болката, защото първото, което е, имаме цели области, които са изпразнени, реално от витално население. Какво ще противопоставите на тези тълпи, за които ви казахте? В Одринска Тракия и в Истанбул има над 300 000 така наречени беженци. Искам тук да отворя една скоба за вашите зрители. Това нещо, което в момента залива Европа, не идва от Сирия. Това нещо, което залива Европа, идва от лагери, разположени в Турция, в Ливан и в Йордания основно. Над 70% от това нещо, което залива в момента Европа, са мъже и то в боеспособна възраст, искам да кажа. Сърцеризвателните гледки с деца и жени са само за пред публиката. Това е всъщност авангарда, така се каже, разузнавателният авангард, който трябва да мине в земите на неверниците. Дарул Харп, земята, така се каже, светът на войната. И след като направи съответното разузнаване с бой, ще дойдат и другите. И огромната военна мощ, технологично превъзходство на Европа, каквото и да означава това, тук няма да играе никаква роля. Как защото, защото, как защо? С заселване. Да, вие забележете, там, тук има четвърто, пето, шесто поколение мюсюлмани, които живеят в Европа, които ползват нейните блага. Но се отнася с дълбоко презрение към нейната цивилизация, която апропо нищо не може да им предложи. Добре, тя не предлага смисъл за живеене. Къде, каква е ролята, вие споменахте в началото на разговора ни, и дестабилизирането на Украйна, да, като част от този сюжет. Да. И все пак да ви попитам, кажете защо, но нека да припомня, че все пак Крим беше завзет от руснаците. Част от Украйна. Така, просто и ясно. Казано. Да поговорим ли малко за преврата преди това в Киев? Който по коя конституционна процедура беше осъществен? Точно. Искам да попитам. И след това да поговорим ли доколко ръководство на Украина към оная дата беше вече легитимно, много използвам конституционните термини, но в областта на геополитиката правото няма дори цената на буквите, с които са написани съответните конвенции. На какво основание беше атакуван Ирак? Първата и втора световна война. А Ливия? На какво основание беше убит легитимния лидер Кадафи? Каквото да означава това? Така че, ако ще се хващаме за буквите на закона и за международните конвенции, този разговор може да стане много неприятен за тези, които го уж използват. А сега по същество. Русия в момента се опитва да отвърне на удара, тъй като, не знам ли си спомняте, цялата история с Украина започна в Сирия. Не знам дали вашите зрители си спомнят, че 2013 година имаше, Сирия беше пред инвазия, американска инвазия основно. И някакси тия неща в последния момент се разминаха. Поради една много проста причина. Русия просто каза, че ще защитава този път своя геополитически съюзник, Сирия.
с всички средства. Там имаше една изстреляна балистична ракета от западната акватория на Средиземно море, което кой знае защо беше свалена. Това беше съобщено от радиолокационната станция Армавир в Новоросийски и така нататък, и така нататък. Да не влизам в подробности. Следователно, Следователно империята отвърна на удар и на Путин му се случи украинския казус след това. А днес се получава следното. В момента изключително, тъй като очевидно Асад не контролира повече от 30% от територията, всъщност разгрома на, може би, най-приличната и съветска държава в Близки изток, каквато беше Сирия, факт пред очите на цялото цивилизовано човечество, което да означава това безмислено клише. Второ, остатъците от тази държава очевидно ще бъдат протектората на руската военна мощ. Да, разбира се. С помощта на Иран, който навлиза мощно в района. И от тук нататък... Това шанс ли е? Цивилизационен. За цивилизацията останала в Сирия и включително за сирийските християни, това е единственият шанс за оцеляне в буквално физическия смисъл. Ако руснаците имат мощно влияние там, казват. Да. Благодаря за този разговор. Бъде. Сега ще има кратки реклами, но след това много интересни разговори. Тук ще бъде вправо на отговор шефът на Националното радио, Радослав Янкулов. След това от Размирен Гърмен, ексклюзивно интервю с кметицата Минка Капитанова и директно включване оттам с протестиращите. Изчакайте рекламите и продължаваме.